Само може ли едно нещо да кажа ако искате, иначе може да гледате миналото видео, което май още не съм качил, в момента се качва. А ето иначе на ковалнята преди избягах от гората, посред нощ беше и преспах при този мил човек. И събрах един стак и пет такова. И 5 бурвинки. Тук стана преди 5 месеца. Кое? Какво е това? Преди 5 месеца. Вау! Често? Още ли не си го направил? Още съм го направил. Нямам материали, всички ги използвам. Къде е пълен. Ето тук, качи се малко нагоре. Качвам се. Ето тук настани. Enchanting table. Да си ходи и нагоре си е върха на планината. Тук е върха. Какво е това? Тук аз съм се цепил. Тук е станала голяма катастрофа. Сигурно знам кой. От кого? От Крипър? Те ме преследваха, честно казвам, много. Даже тук падна, сега ще си направя пътче. Помаш! Не мога да вляза! Не мога да изляза. Сега, ако искаш, мога да Не мога, планата това хаба. Влязо. Изчакай, бе. А иначе имате ли работа за мен? По принцип имам някаква си. Тук ето. По принцип. Каква е тя? Перни на боровинки. Аз съм много добър в това. Всъщност това... Или земеделец. По принцип... Само нещо, което не ми харесва. Аз съм много бърз. Чисто нека да си направя нещо като лагерче. Ама не знам къде да го направя. Аз видях едно место в гората, където е добро. Ето тук ли? Не. По-натам. Ето насам. Ти къде си? Тук ли? Тук е тук, до езицето. Да, примерно. Малко по-натам, за да... Да, примерно. Там е равно има почва. Да. Сега ще ми помогнеш ли поне, като събера с материали, които... Има лисици, да знаеш. Лисички. Имаш бурвинки, може да подумиш на... Аз имам да работя, шефе. Ще съм земеделец. Само ще ми трябва огън, такива дървета, които ти дадох. И ще ми трябва вълна. Ама вълна аз много нямам. Затова за сега ще пълна. Аз видях много овце. Иначе за това, искаш може да сложа на пак някаква едиция. Иначе е много хубава къщичката ми. Вау! Моята къщичка беше в началото на сервера, ама беше само една кула, без аз подобрих с... Това сервер е някъде от една година. Много яко. Вижте, не мога да се сядам на столчетата. Сега не мога да изляза. Помощ! Не мога да изляза! Просто си... Готово. Сега аз ще имам до моето... Аз ще имам да съда жито. Житото. Къде има жито? Аз имам жито. Тикви. Това тикви ли са? Да, най-вероятно са тикви. Аз ще цепа дърва. Аз ще взема тиква. Искам тиквени семки. Какво си прави тиква? Тиквени семки 4. Коя? Нямам ли го? Какво ли ще стане? Аз ще имам да... Ще ти давам временно едно легло, като аз си взема легло. Не е нужно. Аз ще седа тук в къщичката. Те ще се опитам да ти се отплата. Тъй като да направя примерно нещо. Хоп. Какво ли да направя? В принцип имам мъничка работа. Но в момента нямам материали за него, така че.
каква е тази работа? Принципно не може работата е да не кулата си баналната, да си като щеш да не се прибиваш. Аз мисля, сетих се как да е. Аз се сетих, ще ми трябва желязо. Навънка ще стане май ставаш. Извинете, имате ли още дърво? Не. Искаш ли да... Ще си запазя сега. Аз ще си запазя дърво. Сега ще ми стигне ето това. О, да, вярно. Честовете са на горния етаж. Малко по-късно да се включим. Сега малко по-развитие. Не, сега. Добре. Сега е интересно. Но и на мен ми е интересно, защото хора, попаднах в различен сървър от моя и в който ще видите в бъдещи клипове моя. И аз ще поканя този бил господин там. Сега ще се пробвам някак си как да не... Като слизам от колата. Май се си. Намерих начин, ама ще останеш само на ти сърца. Ако имаш брони, ако имаш брони. Ама тази всичко по желязо ти ама в принцип. Аз нямам много развити, имам само 2 диамантни неща. Мечи, кирка и лук съм най-колко сега. Аз ще отида да нацепя дърва. Защото аз съм добро момче. О, дърво. Ще отцепя. Цяло дърво, съжалявам. Аз също изгледам столи. Това е първото дърво, което съм. И то рано. Цяла нощ си. В принцип сега ще изгрее слънцето. Как ще стане да... Искам да нацепя това. Като интересно, аз ще се нацепам Извинете, иначе има ли нещо, с което мога да слагам, например, неща на стена или на предмет? Дай ми. О, намерих легло! Къде? В един от честовете. О, май съм забравя да го поставя. Вау. Иначе казахте, че имате къде? Къде са? Не, имате ли нещо, с което да мога сетихте се, да слагам неща примерно на стена или пък на някакъв... Да. Ела често мъжки, това ще стане О, точно такива, да. Ако може. Може да вземете само едно. Добре. За сега един час има да това да става. Аз отивам. Чао. Да, първото дърво, което е в сервера. Ще си направя в момента аз. Ще си взема малко документи. Къде ли да го поставя? Ще го поставя ето тук. Ето там го поставя. И сега поставям. Иначе, че господине, става ли аз да отцепя дърва и да събирам някакви такива материали? И да ми заплащате?
къде ми е? Ето го първото ми дърво, което съм отсякал. Къде имам още една половинка. Аз тук в момента ще правя едно... Половинка от боговинки. А това да си имам. Аз сега отивам да го закача точно на моята главичка. Ето така. Много яко. Ей! А защо? Вау! Господине? Не, какво е това? За какво? Става ли ето за това? Да, може, естествено. За човекът, който ме спаси. Един момент само. Един момент. Ето. И да се взема малко от това дъвче. И сега да се направя един крафтинг тейбъл. При мен има крафтинг тейбъл, ако искате. Не е нужно. Но само аз тук ще си направя и аз едно. Къде има мина, за да копая? Добре, аз тогава ще започна една. Добре, аз иначе ще си направя и аз ще направя. Не ферма. Не ферма, една мина. Ще си направя. Иначе какво ще стане, ако изгоря нормално дърво с обработено дърво? Да. Нещо ми даде сега. Значи дървени въглища. Вау! Какво мога да правя с тези дървени въглища? Да видим рецептите. Торч! Торч! Това осветява. Ще чакам, тук имам. Ще ми се правят такива. Тук ще има торч. Ще го сложа и тук торча. И ето това место. Не искам да си хвърля торчета. Чуете? Така че тук. Така. Започвам да копая надолу. Аз копая. Намерих нещо. Скелет! Под къщата ми има пещера. Няма пещера под къщата ми. Има и няма пещера при къщата ми. Има или няма, не знам кой от двете да кажа. Така. Тук. Да, взех такова. Трябва да се направя още пръчки. Нагоре за дърво. Къде е моето дърво?
да Не знам къде се оставих дървото цялото. Сякаш ще изчезна. О, да, ето тук. О, Къде е мината? Къщата ли? един момент. Само Виж, аз съм без позорчета. момент. Тървам се надолу. Долу искаш, може да ме направиш с често. Добре. А ти си имаш складово помещение. Нещо ми е често. Нямаме огромно често. Е, това е моето складово помещение. Виждаш ли колко е яко? Направих си един меч. Камен. Оп, извинявай. Аз имам диамант. Ама после намерих още два. На късмет. На късмет аз си мислех, че няма да се направим чантинг. После намерих още два диаманта. Добре. Мината беше много надолу, Окей. А иначе може ли да не бъде успокояван? Тът искам да си разширя долу мазето. Може? Моето. Да, може. Не си, мазе, аз съм си го допълнил. Не съм си. Един момент, че щупих Искаш ли погрешно. малко вълнеки? Не. Остава малко. В момента щупих погрешното нещо. Ще става на вълнека. Имам много. 64 имам. И един стак. Един стак и вече 0 боровин. Ами аз съм направил точки. Искаш аз съм направих ферма. Окей. Сега, моля ви, вършете си вашата работа. Аз искам да върша моята работа. Благодаря. Мисля иначе за сега да свършва този клип. Чао, приятели! Чао. О, Мале, аз така като говорих, мале. чао, приятели! Моля ви, лайкнете видеото и се абонирайте за мен. Аз бях тайния Хикс и до нови срещи!